Kwana chyba. Mieć ja medwieczki chyba. I sam miasto gizdim, gadiem na bat stojan. Искам да хванем емералд. Три риби. Не да хванем емералд, ами да получим емералд от тая оферта, която е готина. Така. Изпуснах тая. Електрички риби толкова сега да им вари. Ще имаме на бай пешо да дадем нещо. Колко имаме обсидиан? Чакай, нямаме ли шугаркей? Няма да го засея тук. Като че идваме да ловим другия. Че лови риба, аз ще да за това. Аз ще засея шугаркейновете. Така. Сам дано съм ги взел, да, сме не ги взех. Да, точно не съм ги взел. Колко тъпо, каква ирония. Аз ще направя хол за уит. Така. Така много клечки станаха. Слагам, чакай, колко риба имаш? Сложи да са 5-6 при другата. 3-4, 3-6, другия път ще ги доловим. Моля се, чакай ферма направя. Никъде за сега. Где я бы водится? Ок, можно провел Unlimited Water Pool. И една такая Fence Gate, где се отваря. По същия начин като обикновените фенсове, само че с пръчки в средата. Леген. Ака и да там някъде. Options video setting. Така. Другия останаха доста излишни. Ама другия път като разширя фермата. Добре, учам за 2 минути. Това беше тук. Сидовете са в този честнър. Да, два сида. Врата ще сложиш на Blacksmith къщата.
Ти го напълняваш и да за шугаркейн. Пае, че ще го трепе и може да падне баженка за лък. Ос! Това го скелета го довърши. Добре, имаме едно паженка. Дето ловихме риба. Там съм. Събирам сидове и исках да видя дали няма шугаркейн. Това много се радвам, защото като идвахме видях шугаркейн и не ги взех. Не най-малко. Я, трети равин. Дед че си слизал до него. Да. Да, има до него кобал стол. Знаеш, се знае следващия път, кой ще се прави. Чакай с телепортирам по тебе. Що аз пак удея да ни идвах? Така, последни няколко детайла да туря на пешо. Така, дърт не ми трябва, фенсио не ми трябва. Холто го оставам най-долу, това не ми трябва. Въдста ще се сложа в другия чест. Рибата я слагам в долния ъгъл. Така, последни штрихи. Две пръчки ще ми метнеш ли? Ще разбереш как го направя. Осигурявам сигурност на Бай Милен. Бай Стоян, дяс пък Бай Милен. Бай Милен искаше за... Мари, как можа... Песа, как можа да убим Бай Милен, бе? И... Чак сега се сетих, че с Динята можехме да си направим ферма, бе. Сега спавним нов Бай Милен. Къде? Ама не се знае дали ще дава пак Диня. Трепи, 10 забрадвания Диня. Давам си цял стих, докато хора извинявам. Аз ще се отърва от нежеланите гости. Ма вече и без хардкор чупят врачи. Трепи. Трябва да е Джиня. Не ме интересува, Джиня. Само има истинския бат Милен да не убиеш. Бастоян. Хубаво. Айде хора, довиждане. От мен.